И здравейте, това съм аз Миш Геймър и това ми е новият канал. Пак се казвам Мишо Геймър, но май се къща Мишо Гейминг. И в този канал ще качвам сигурно само за мачове, но не се знае. Нашия отбор Барксив вече има един клип. Малко начало на Барксив 5 на 6 и сега нашият отбор е в ремонт. Поръчали сме вече много неща за игрищата и утре ни един новия треньор, заради това да, така. А сега с Реал Мадрид, FIFA Mobile Бире. Ще играем и Реал футбол. Като ще играем Реал футбол. Пак съм на телефон. Много да се оправя, защото ми се щупи телефонът. И това. И започваме. И удай глава. Май. Чак някой път се обърквам къде е вратата. Тук е много готино, защото някой път фаулите, когато ги изкара, са твои. Много високо. Yes. Вкарах го. Супер. Не, шутовете ги бия, но... Вратарят ги спася и ги прави много... Не ги прави силни. Вкарах втори гол. Супер! Вкарах трети гол. Супер! Не съм играл отдавна. Скоро мисля да играем и Minecraft Pocket Edition. Точка 17. Не знам да ги изляза за 18, още не знам. Но... Ако изляза 18, тук как не вкарах. Тук не имаше. Няма да отида. Не бързо. Но ме скефи, защото тук 45 секунди е цяга матч. И бай-бай. И бай.